Здравейте! Вие гледате предаването Кукла БГ. В ефир след 3, 2, 1. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с второто, третото, четвъртото, максимум шесто предаване, единствено по рода си за куклен театър Кукла БГ. Заjo! Заjo! Какви сме? Идвам! Поради огромният интерес от 470 гледания, 16 лайка и 11 сабскрайбера, ние се вдъхновихме да направим и епизод 2. Благодарение на вашата морална, но не и финансова подкрепа, ние ще си останем стронкър бетона! Вашият любим водещ, не водещ кореспондент Зайко Пайков. А сега, дами и господа, акцентите в днешното предаване. А сега първи акцент, предстояща премиера на филмът на режисьора Мак Желев. Интервю с носителката на награда Сивина. И не на последно място, уважаеми зрители, награда Икар без цензура. Так ми напомни да гласувам. И така, преди да преминем към акцентите, дами и господа, уважаеми зрители, нека видим реклама. Реклами! Премиерни спектакли този месец. Столичен куклен театър. Точка. Идея и режисура Галина Савова. Сценография Кукли Ива Гикова. Музика Петя Недева. Плакат Ива Гикова. Снимки Милена Стойкова. Участват Марията Петрова, Татяна Етимова. В лунната стая. Общински куклен театър Благоевград. Режисьор Елица Петкова. Сценография Кукли Ива Гикова и Ивайло Николов. Музика Пламен Петков. Участват Наталия Петкова, Цветелина Николова, Александър Станковски, Виктор Кападжиев, Денис Николов. Лъжливото овчарче. Държавен куклен театър Габрово. Драматизация режисура Венера Нечкова, Краси Кирчев. Сценография Мария Ибришимова. Музика Мирослав Моровски Моро. Антон Велев, Анна Анова, Петю Иванов. Участват Павел Кинчев, Петър Гайдаров и Анна Генчева. Преди употреба прочетете листовката. Здравейте, връщаме се отново след рекламите, дами и господа, а сега отиваме към първия акцент в предаването. Магията на кукления театър слиза от сцената и се качва на екрана с филма Под наем. Но понеже нямаме пари да си платим наема, камо ли правата над трейлера, ето я и нашата интерпретация. Магията, дами и господа, е съвкупност от действия,
които призовават към свръхестествено. Магията се дели на бяла и черна, а дали е така, кой ще ни каже? Аз ще ви кажа. Така, както в денят има нощ, както в черност има бяло, както в сандалите има чорапи, така и магията е бяла и черна. Но, дами и господа, не се притеснявайте, защото има лек срещу черната магия, а това е Максимилиан, който, благодарение на неговите умения да потапя вашите енергийни източници в светена вода, може да премахне всякаква черна магия. Така че спете спокойни. И не дайте да ядете по време на спектакли чесън, както и преди това. Вие сте с Кукла БГ, а сега, дами и господа, реклами. Още премиери през този месец. Хензел и Гретел, Държавно куклен театър, Иван Радоев, Плевен. Драматизация и режисура Иван Жунтовски. Кой е по, кой е най? Държавен куклен театър Добрич, режисьор Румен Куртев. Детската градина на Златка, Държавен куклен театър Търговище, режисьор Стоян Младенович. Зайченцето бяло, Център за съвременно изкуство и библиотека град Бургас. Сай Рома Даго. Туш, ерделези! Вау! Здравейте! Намираме се в нашата апаратна, където имаме най-мощните сателити, с които сега се свързваме чак в Бургас, за да чуем Станислава, носителката на награда Сивина! Станислава? Станислава! Здравейте! Аз не съм Станислава, аз съм нейния съпруг. Тя в момента играе представление на сцената, но мога да извикам да дойде. Леополд, ако обичаш, викни Станислава да приключат по-бързо представлението, че я викат от Кукла БГ за интервю. Добре. Да. Станислава, какви са вашите предстоящи проекти, след като взехте наградата? Казах ви, аз не съм Станислава, дори не си приличаме, но мога да ви споделя, понеже сте ми любимото предаване. Първо при вас ще ви кажа, че преди 2 седмици Дуда Паева я покани да направят заедно представление за Дави се Меца, което би трябвало да излезе тази есен. Станислава, исках само да те попитам, кои са твоите идоли, от които се учиш и... Какво става? Водим ли? Много е зле работата и трябва им помощ. Така, хващай този компютър. Станислава, кои са твоите идоли? За идолите на Станислава, тя ми е споделяла, че се възхищава на двама актьори. Единия е Николай Николов Бачи, а другия е Калин Зафиров. Аз не разбирам, но явно и са и вдъхновители. Станислава, знаеш ли как се готви... Зелник. Зелник, как се готви? Зелник се научи да прави по време на репетициите на Пепеляшка и става страхотен. Като представлението същото е. Hello, Elon Musk. Sorry, can you vote for us for the Canterville Ghost? Sorry. Исках да попитам, Станислава, знаеш ли каква е разликата между снежният и нежният човек? Нямам представа каква е разликата, тъй като в Бургас няма сняг и не съм виждал снежен човек. Какво става? Децата ме чакат на бис. Абе, Кукла БГ те викат на интервю. Здравейте! Какво е интервю? Ето. Здравейте! Много се радвам, за мен е голяма чест. Аз очаквах това интервю и така. Благодарим ти, Станислава! Това беше всичко от Станислава, а сега да отидем към Зарко Велизарко, който е в центъра на събитията, на награди и кор! Без цензура. И сега, дами и господа, дойде дългоочаквания момент награда и кар за главна мъжка роля, а тя отива при...
Станислав Матев за ролята му на Мастер Кен в Голямата шапка, режисьор Елица Матева. Извинете. Извинете, вие сте. Да, само да гласувам за едно представление. Заповядайте, честито. Заповядайте. Вие сте? Благодаря много на цялата общественост, която ме подкрепи. Всички приятели, роднини. И нямам думи просто как да изразя. Искам също да благодаря на Втори балкон, който така силно подкрепи. Даде много сила, много енергия. Те също. Аз много сила. И или не, и получих в. И отново искам да благодаря на цялата общественост, на всички, които бяха тук, които бяха на премиерата и се напихме хубаво. Благодаря. Благодаря. Няма време. Довиждане. Награда за най-добро представление отива при Кентервилският призрак с режисьор Ива Гикова и Ивайло Николов, ДКТ Мездра. Награда за постижение в кукленото изкуство се връчва на Елица Петкова за сценографията на Ромео и Жулиета. Награда на публиката се връчва на Маншон, Полуобувка и Махиста брада с режисьор Венцислав Димитров, ДКТ Номо. Театър Мале Мале получава награда за най-добър мениджмънт на театър Дар. Дами и господа, това беше нашето второ предаване. Надявам се да се видим отново следващият месец. Довиждане и до нови срещи. Приятел, те наричам, такъв ли си, едва ли не стана точно както си бяхме обещали. Богати, безразлични, смехът ни се загуби. Човек като печели, не знае колко губи. За какво са ни всичките тези награди, щом приятели нямаме вече? За какво са ни всичките тези награди, щом сънят подминавани вечер? Погубваме вярност, любови дори, а самотни през сълзи се смеем. За какво са ни всичките тези награди, от бедняци по-тъжно живеем?